Айде! Айде! Измислихме гарата! Имаме гара с брутален ЖП прелес. Тук мога да направим една търговска зона. Това ще ни е новата търговска зона, предполагам. Тук в градчето. Обаче търговските зони генерират огромно количество трипове. Огромно количество трипове. Което означава, че ебават майката на целия трафик, накратко. Така че няма да мога да го оставя да е само търговска зона. Но определено имаме commercial demand висок в момента. Ето тук също искам да бъдат търговски. И може да направим малко офиси. Без лайк, петия. Очевидно. И може да сложим... Айде да се урегулират нови имоти. И Ники Майка Таун става още по-голям. Ники Майка Таун иска да бъде общински център. Пейнкилър, чакайте сега. Аз наистина много искам да направя нещо за това село тук. Много искам да направя нещо за това село. Добре, имам идея какво ще направим. Абе, чай малко, бе. Тия не могат да имат мостове, нали? Да, това ще запуши ръката. Окей, няма проблем. Аз буквално им направих язовирни стенички. Е, това е. Е, това е. Направи черни пътища в планините. Бихме могли. Трябва малко да апдейтнем водопровода. Сега тук няма да е лошо да им дадем една полицийка, една пожарничка, един крематориум. Да, е тук ще избием крематориума. Може да им сложим начално училище, селското начално училище. Полиция и пожарна също би било хубаво да има. Все пак няма село без полицаи. И да им дадем още малко хора да живеят в селото. Това изглежда като пропър село, между другото. Харесва ми. Изглежда като селско село. Липсва църква. Няма църкви в City Skylines. Това е едно от нещата, които определено липсват. Но е готино с ръкичките. Сега, дайте да пробваме да си поиграем с влака, защото аз се разсеях. Но бих искал ето тук да прокарам ЖП линия. ЖП релси. Бих се радвал, ако ЖП релсите вървят успоредно на този път. Което означава, че за да мога реалистично да почна да мисля нещо за релси, може би някъде тук да се пресичат. Тоест от тук до тук. Искам да върват успоредно. Обаче сега не искам влака да влиза в тунел. Искам влака да върви по планината. Това искам. И сега въпросът е как правя влака да върви по планината. Това ще бъде много трудно. Това ми се струва сравнително равно. Но това веднага иска да прави тунел. Добре, чайте, ще го таковам за сега. Окей, това е приемливо. Окей, стана доста по-лесно, отколкото очакваш. Е, бахти яките релси.
Мега файско. Окей, добре, сега. Искам релсите да бъдат успоредни от тук до тук. На 14 метра. И сега трябва да свържа тези релси с онези. И сега по някакъв начин трябва да се направи ЖП прелез. Защото гарата ни ще бъде тук, от тази страна. Сега ще го измислим. Да вземем индустриалния път, да направим прав път. Да му изтеглим водопровод. И да сложим пътническа гара. Сега ще довършим гарата с паркинги. Така. И тук ще направим колело. Така. Така. И сега трябва да направим прелеза. Така, и готово. Имаме ЖП прелез. Твърде голям ъгъл. Окей, тук имаме всичко. И тук имаме всичко. Айде! Айде! Измислихме гарата! Имаме гара! С брутален ЖП прелез. Брутален ЖП прелез. Бах ти якото стана. Е да видим на кое село може да дадем любов. На Пенкилъра. Тука шо няма рекичка. Тука искам да има рекичка. Направих малък вец, който прави колкото две вятърни турбини тук. Е, това е вече като знам как работи веца ми е лесно. City Skylines 2 е доста лоша игра, гайс. Знам как да ви го кажа. Даже направих и островче. Я да видим тук какво ще стане с това вецче. Интересно ми е дали ще заработи това вец. Оня вец, стабилизира ли му се електропроизводството? 176-182, не. Още фуктуира човек. Колко ли е страшно да минаваш от тук и да го виждаш това? Как блика от веца. То мисля, че няма да заработи. Може би е така ще заработи. Ви трябва да го смъкна леко. А, ето заработи, да. Два язовирчета. Даже мога да ги свържа с пътче. Сам да работи. Би трябвало да заработи. Това, което исках е да прекарам цялата вода тук. Да минава от тази ръка, защото тук се буташе. Исках да минава от тук, ама... Май пак не работи веца, ще го еба. А изглежда сякаш работи. Сигурен съм, че мога да правя нещо с този път в някакъв момент. Е, да ги еба в гадните малки вецове как не работят. Много ме дразнат. Не мога да се направя система от язовири. Иска да гроунем селото, иска да... Трябва да разраснем някой от селата чат. Това със сигурност няма да бъде. Exist Village мога да го... Да го разбутаме. Мисля, че е окей. А така? Правим Quay, да го Quay-нем. И предлагам да направим Exist градче. Чай само тук да хвана Quay-а. Сигурен съм, че селените са благодарни за тези апгрейди, които правим. Да ги снабдим с водопровод. Сега тук ще трябва да направим още няколко улички при всяко положение.
Защо го направи мост? Нямайте такова. Аре, това ще бъде търговската зона. Защото е точно до магистралата и места за къщи. Тук ще ни бъдат крематориумите при гарата. Обработката на буклуци при гарата. Поликлиника. Знаете ли, мога да си направя първия старчески дом. Пожарна. Полиция. Две училища. Така. Някакви паркове ще е добре да сложим. Тега да работа паркове тук. Тенис кортове мога да направя. А така. И останалото жилищни зони. Важно е да се строи. Айде така. Така и водата се отече. И Exist Village. Сега ще видим на какво население ще се спре. Но прави сериозна претенция да се казва вече Exist Town. Да видим. Ще имаме ли 1000 население? О, Exist Town. Елементарно. Хората си инвестираха бъдещето в Exist Town. За Лиса с модовете. Няма Лиса с модовете. Дори аз не знам кои са ми модовете, с които играя. Аз съм си го правил този мод пак, само това знам. Дай, дай, дай. Дайте на дебелия.